Ники, гледаш ли? Лесене, каунти, ей, тук съм, Миро, тук съм. Айде! Айде всички тука. Къде отива този буку, бе? Много му хареса мястото. Бегай, бе, Уиндаре, бе! Бегай тук, бе! Бегай, бе! Бегай! Айде, бегай! Стига си! Аз удара ми. Лаптопа ми прави се. Миро го бира. Ай, втория джамп. Аз това пак е милфон. Аре бе, само Миро ли ще го мине този джамп? Не, бе! Фотона ми не иска да скачва! Ай, ще покажа как да... Гледайте. Оп, съсе... Добре, не така. Ти ни фармиш, бе! Не! Не! Не, брат! Край, брат! Няма! Миро, ела тук! Ела тук! Аз като скоча, ти ме удръш, чуди! Динко, аз ако скоча, ме удръш, чуди! Добре, давай, бързо! Не можа. На другата страна... Мир, Динко, мир! Да скочи! Добре. О, Миро. Да Миро! скочи, да удря. О! Не, Динко, мир! Динко, мир! Окей. Айде да бута. Да, вие да го направим. Не, мир, Динко, мир, вече не. Знаете ли, че от цял час играем? Знаете ли, че от цял час го правите този паркур? Мир! 2,000 years later. Абе, я ти е мир на тебе. Край. Край. Абе, Миро, край. Той го бутна. Давай, готов ли? Недей, Динко, недей. Знам как да го направя. Не, бе, Динко! Не, Динко! Интернет. Стига сте се бутали, бе. Maybe. Аз мога сам да го мина. Аз мога сам. Нищо не че. Аз мога само Абе, аре всички да си помагаме. Добре, давай, ще те засиля. Ще те изнасиля. И май да не падна. Добре, трябва. Кой да бусна? Някой трябва да... бусва, никой не се може да направи без бус. Окей. Не, бе, защо бе? Добре, бе. Найс. Падаш. Добре. Аз ли? Готови ли сте? Давай. Аз съм. Не, това е лампа му. Уендъра го мина. Адка Уиндъре. Абе, това състезание, оно па цял час само се бутахте, бихте, падахте, умирахте и сега изведнъж почвахте да ставате тими да мислите как да го минете. Аз това е лесно за мене. Ти го бина, бе. Ай, бе! Абе, това е лесно за мене. Това е лесно за мене. Ти тръгвай. Айде си, това е при... лесно. Тръгни, бе, брат, бе, тръгни, бе, лесно е за мене, бе, виж, че... Опа. Добре, бе. Виж, бе. Виж колко е лесно, човек. What the fuck, бе? Ето. Тука да бъдете. Къде си? Ники! Абе, Веро! Ти май ще падна. Не ми дава. Давай, Денко! Добре, Къде? един по един. Нека първо да съм аз, Ама не ме удрете. Така ще оценяй това. Кира, къде си? Не. Защо още изгубен? Натам сме, бе. Ето кава, Денко.
Чакай на На там ли си? Да, на там. Фантоме, давай против. О, Най. Меро го скочи. Какво? Значи. Ала им по-слабо. Чуй ме сега. Портирал тук. Не, не зоби! О, Уиндъра го направи, бе. О, дай, Уиндъре. Не! Уиндъра става паркур про. О, Уиндъре, давай. Уиндъра го мена! Уиндъра го мена! На!